Ами ако само за 72 часа можете да откриете етническия си произход, да проверите семейна връзка или да предвидите определени рискове за здравето си. Бихте ли опитали? Това е, което предлага Quick DNA. След като поръчахме техните ДНК тестове и анализирахме резултатите, в това видео споделяме мнението на нашия генеалог за Quick DNA. Решихме да направим поръчка при Quick DNA по няколко конкретни причини. Първо, тази лаборатория, основана през 2018 година, е сертифицирана по ISO 17025, което е признат знак за качество в областта на генетичния анализ. Второ, бяхме заинтригувани от обещанието за резултати в рамките на по-малко от 72 часа, особено когато други лаборатории рекламират време за изчакване от няколко седмици. Quick DNA разполага и с впечатляваща база данни с над 17 милиона профила. Всяка ДНК проба се проверява 2 пъти от експерти по молекулярна генетика в лабораторията им в Чешката република. Quick DNA предлага 4 различни вида ДНК тестове, всеки от които са свои специфични характеристики. ДНК тестът за етнически произход изисква вземане на проба от устата с помощта на предоставения тампон. Той анализира вашия произход в повече от 4529 региона по света, което е впечатляваща цифра, като се има предвид, че MyHeritage, признат лидер в тази област, е най-добрият избор за вас област, обхваща само около 2000. Резултатите се представят под формата на цветна карта на света с точни проценти за всеки географски район в Европа. Докладът включва и анализ на повече от 200 генетични характеристики, вашия хранителен и атлетичен профил, както и предразположението ви към 5923 наследствени заболявания. ДНК тестът за родственост сравнява вашите генетични последователности с тези на друго лице. Предимството е гъвкавостта на приеманите проби. Устен тампон, коса, фас от цигара, четка за зъби или дори дъвка за по-голяма дискретност. Точността на резултатите е близка до 100%. Пренаталният тест за бащинство се извършва преди раждането, като се използва проба от кръвта на майката и устен тампон от предполагаемия баща. Напълно безопасен за бебето, той ви позволява да разрешите всякакви съмнения преди раждането на детето. Накрая, ДНК тестът за животни идентифицира породата на вашия домашен любимец измежду 650 възможности и оценява предразположението му към определени заболявания, като ви предоставя ценна информация, която да ви помогне да се грижите по-добре за него. Нашият опит беше точно такъв, какъвто беше рекламиран. След като направихме поръчката си на уебсайта, получихме ДНК комплекта на нашия адрес в рамките на 48 часа. Вземането на пробата у дома отнема само няколко минути, а пробата се изпраща до лабораторията в предоставения предварително заплатен плик. Най-впечатляващо беше колко бързо стана всичко. Всъщност получихме резултатите си по-малко от 3 дни след изпращането на пробите. Резултатите се изпращат директно на вашия защитен акаунт и по имейл с достъп до платформата Quick Connect за по-задълбочен анализ. Нека поговорим повече за Quick Connect. Това е безплатна функция, включена в етническия ДНК тест и достъпна за цял живот. Щом резултатите от ДНК теста ви са готови, можете да я активирате, за да идентифицирате съвпадения в ДНК базата данни на лабораторията. Инструментът ви свързва с хора, които споделят значителна част от вашата ДНК и също са активирали Quick Connect. Комуникацията се осъществява директно чрез интегрираната система за съобщения. Въпреки това, тя не е толкова изчерпателна, колкото усъвършенстваните генеалогични инструменти, предлагани от MyHeritage или Family Tree DNA, но може да бъде полезно допълнение, което да обогати вашите изследвания и да допълни вашето родословно дърво. Ако желаете да закупите ДНК тест и да откриете своята история с Quick DNA, кликнете върху линка, който сме предоставили в описанието. Моля, имайте предвид, че това е партньорски линк, който ни помага да финансираме бъдещите си видеоклипове и да запазим нашата независимост, тъй като нашите видеоклипове са 100% безпристрастни и прозрачни.
Използвайки нашия линк, вие подкрепяте нашата работа. QuickDNA предлага ДНК анализ с 99% точност. Докладите са подробни и добре структурирани. Интерактивната карта на света улеснява визуализирането на етническия ви произход, а анализът на генетичните характеристики е представен под формата на списък, за да обясни вашите предразположения. Тази информация, която може да бъде използвана от лекар, може да ви помогне да предвидите определени генетични предразположения, да оптимизирате храненето си или да адаптирате рутинните си упражнения. Няколко аспекта ни впечатлиха особено по време на нашия QuickDNA тест. Скоростта е първото голямо предимство. Получаването на надеждни резултати за по-малко от 72 часа е истинска революция в сравнение с обичайните срокове за изпълнение в бранша. Точността от над 99% беше потвърдена в нашите резултати, а разнообразието от предлагани ДНК тестове е впечатляващо. Независимо дали търсите своите корени, потвърждавате родствена връзка, извършвате пренатален тест или анализирате ДНК на вашия домашен любимец, QuickDNA ви предлага всичко необходимо. Бяхме успокоени и от сигурността на данните. Вашата информация остава криптирана, съхранявана на сигурни сървъри и никога не се споделя без вашето съгласие, в съответствие с GDPR. Можете дори да поискате пълното изтриване на вашите данни по всяко време. Накрая, за разлика от някои конкуренти, QuickDNA гарантира бърза и дискретна доставка, което прави процеса много по-лесен. Нашият преглед на QuickDNA не би бил пълен, ако не споменем няколко ограничения, които наблюдавахме. Лабораторията предлага по-малко инструменти за създаване на пълно родословно дърво в сравнение с специалисти като MyHeritage, което може да разочарова ентусиастите в областта на генеалогията. Интерпретирането на генетичните резултати също може да бъде сложно за непосветените, въпреки че докладите са относително ясни. Някои технически информации изискват предварителни познания, за да бъдат напълно разбрани. Накрая, въпреки че QuickDNA анализира повече от 4529 етнически региона, обхватът му остава по-малко изчерпателен в сравнение с някои лаборатории, които са специализирани в проучването на произхода на предците, специфичен за определени географски райони. След този всеобхватен опит, мнението ми за QuickDNA остава много положително. Тази лаборатория ефективно съчетава бързина, точност и конфиденциалност – три основни критерия в областта на ДНК анализа. QuickDNA е идеална за хора, които търсят бързи и надеждни отговори, без да чакат седмици. Тези, които са любопитни за европейския си произход, ще намерят това, което търсят, както и бъдещите родители, ентусиастите на превантивното здравеопазване и собствениците на домашни любимци. Ако за вас на първо място са бързината и точността на резултатите, QuickDNA е стратегически избор. Ако обаче планирате обширни генеалогични проучвания с подробно изготвяне на родословно дърво, други специализирани лаборатории може да отговорят по-добре на вашите нужди. Можете да научите повече за тях в предстоящите ни видеоклипове, но вече ги обсъждаме на нашия уебсайт, линкът към който е в описанието. Нашият опит с QuickDNA потвърждава, че тази лаборатория изпълнява обещанията си по отношение на бързина и точност. За да откриете своя произход или да получите надеждни генетични отговори само за няколко дни, кликнете върху линка в описанието. Не забравяйте да споделите своето мнение за QuickDNA в коментарите и да се абонирате, за да откриете нашите рецензии за други лаборатории. Благодаря на всички за вниманието. Това беше ДНК история.